Защо сега според вас господин Пеевски е внесъл този доклад за комисията, при положение, че тя приключи работа си преди месеци? Нямам никаква представа, питайте господин Пеевски. Така ли, че той го доклад, аз съм го дал в прокуратурата преди 2 месеца. Нямам представа. Твърди, че никой не е внесъл доклад. Не е вярно, докладът е внесен в прокуратурата от мен. Бях там физически, заедно с Станислав Балабанов, така че докладът е внесен преди, там кога беше, преди около 2 месеца. Сега, що прокуратурата нищо не прави, това вече е въпрос към прокуратурата. А смятате ли, господин Йорданов, като председател на тази временна комисия, че вие и вашите колеги сте установили достатъчно данни, че е имало казус и проблем по отношение на работата на Агенция Митници в този период, който е проверяван? То проблем в Агенция Митници е видно, че има, защото шефката на митниците плюс още 2 които са били в контрабантен канал, все още са в арест. И се чете разследване, там им тече разследване за сафарест на най-тежка мярка за неотклонение. Значи, това се дава, когато има много тежък доказателствен материал. Мина през 2 инстанции на съда, доколкото се спомням. По-скоро комисията, любопитното беше, че има обосновани съмнения и затова и в прокуратурата да проверят доколко бившият вътрешен министър Бойко Рашков и бившият финансов министър Асен Василев са покровителствали този канал. Защото излязаха информации достатъчно ясни. Тия двамата, които евентуално са занимали с този контрабантен канал, са били в МВР, като вкъщи са си ходили с министър Рашков. Нерегламентирани срещи, регламентирани срещи, прескачане на цялата верига, влизане с предимство. Асен Василев е настоявал пък за шеф на МВР Хасково да бъде сложен един техен приятел, на един снимки по Бански. Асен Василев излъга, че не ги познава, но шефа пък на ДАНС каза, че има засечена, има доказателства за комуникация на Асен Василев с един от двата контрабандисти, така че това си е работа на прокуратурата да го разследва. Академик Николай Денков каза обаче, че обвиненията на Петя Банкова били за това, защото тя е размествала хора на различни позиции и нямало нищо конкретно за нея. Така ли е? Няма корупция, това е идеята, да. Защо е фарст? Вижте, академик, така наречен академик Денков, може да каже каквото си иска. Има едни снимки на един пудел с едни пачки. Това, разбира се, не е корупция, колеги. Това е хората се събрали да се замерят с евро. Това са приятелски взаимоотношения. Аз съм сигурен, че в вашето семейство, като се берете с роднините, взимате пудел, слагате там няколко милиона евро и започвате да се биете по главите с тия пачки. Това е нормално човешко за, така да кажа, забавление. Академик Денков, освен че стана академик, когато беше министър-председател и лъжи, че бил академик от някаква европейска организация, само да ви кажа, че това е някакво НПО. Със същия ви, когато корупцията е при тях, те се правят на глама ви.